Онкосапорт е хранителна добавка от Биовитал за хора с онкологични заболявания в ранен и напреднал стадий. Този продукт предлага комплексна подкрепа по време на химиотерапия, лъчетерапия и таргетна терапия. Онкосапорт съдържа 21 мощни природни съставки, витамини и минерали в 90 таблетки, синергично подсилващ имунната система, намаляват страничните ефекти от терапиите и подобряват качеството на живот. Тази добавка е създадена за хора в ранен или напреднал стадий на онкологии, за хора преминаващи през химио, лъче или таргетна терапия, за допълнителна подкрепа при отслабен имунитет, за профилактика при вторични заболявания и подобряване на общото здраве. Онкосапорт е не просто хранителна добавка, а цялостен подход към подкрепата на организма при онкологични заболявания и интензивни терапии. Онкосапорт намалява умората, подобрява енергийните нива и подпомага психическото благополучие. Онкосапорт е вашият партньор в пътя към здравето и възстановяването. Това е вашето естествено оръжие в борбата за по-добро утре. Поръчайте от сайта BioVital.bg.